денят на свободата. Текат години, 133 са те до днес. Паметният поход в душата на народа ни кънти. Макар че тихи Шипченският поход и плевенските бойни висоти не са в редута руските витязи и не ичи по урвите ура, но като стража паметници пазят онуй, което в боя ни събра. 3 март. Признателни енинци всяка година по стародавна традиция потеглят към паметника, символ на свободата, на саможертвата, на българщината. И тази година кметство Енина, читалище Братство 1869 и основно училище Христо Ботев организираха това тържество за прослава на свободата и в памет на загиналите руски войници, погребани на това свято място, и българските опълченци, прославили род и родина със своя героизъм, дали живота си, за да я има България. За упокойна молитва в памет на загиналите родолюбци ще отслужи отец Димитър.